гледам снимка някъде в интернет как стоя. Около мен има балони, които много подобяват пениси, не знам защо. И две деца, момиченца се хванали така за ръцете и бягат около краката ми, докато аз говоря как съм се насрал и други хора в бални рокли ядат. Дами и господа, знам, че сте вкъщи, но дигнете шум, това са уникални идиоти. Добре дошли във втория епизод на този невероятен подкаст, който регулярно има издания всеки някой ден. На този път на гости ни е Ачката от Оги 23, така че всички вкъщи да пляскаме за него и това второ велико издание. Добре дошъл. Здрасти. За малко кажа добре за вас. Може би първо да кажеш, той е сам. Защо е сам? Се разделили. Защото съм сингъл. Може да гледате сам на концерт. Това едва ли. Защо сам? Защото само теб те пращат. Ти ли се пращаш сам? Какво става? Още заедно ли сте имали група Оги 20 или все още? Да, има група, всичко е наред, не се притесняйте. Просто аз говоря най-много по принцип и най-много глупости говоря. И съм най-забавен. Няма ги другите да кажат нещо друго, така че в крайна сметка това Всъщност, може би аз трябва да ви питам вас, защото ме поканихте само мене. Така, я да видим сега. Контра въпрос. Всъщност поканихме и двамата, но явно единия ни е отказал, но ти си по-готиния очевидно от групата. Ето, ти го каза. Да, освен, че си по-забавен и приемаш повече неща, което браво. Ако не беше приел това, нямаше да е никой тук. Щяхме да справим подкаст с двамата. Да. Приемам. Ти всъщност, ето започвам с първия си въпрос. Ти ще присъстваш на най-якия концерт, който си правил някога в точно тази къща. Да, поканен съм. Поканен си, там ще пееш. Ще Да, свириш на 17 октомври. Точно така. Ти ли ще го кажеш ли аз? Ти. Виждам, че има На 17 октомври тук в Червената къща ще направим първия ли или втория? Втория ще бъде. Втория концерт от серията Малки панелни концерти. И за първи път ще бъдем с доста широк състав. Ще бъдем 10 човека. Ние 4-мата. Двама бек-вокалисти. Цигулка и Чело. Перкуси и пиано. А с тези другите хора за пръв път ли ще правите? В тази конфигурация за пръв път ли са всички? Да. За първи път ние по принцип не сме правили такива никога. Такива по-широки състави не сме вадили, така че ще е доста интересно. То просто толкова годин формат не е имал никога в България за това. Да. Вярно е, да. Адмирации за тази идея. А колко време, колко песни ще свирите първо? Ще стреляме за 5. Би трябвало да се справим. Зависи много от всички останали, не и от мене. Аз съм единствен, при който нищо не се променя, нали. А пък другите хора са нови, нали. Те трябва да научат песните, трябва Косио и там някои негови колеги да разпишат партитури, неща и аз съм абсолютно useless в тази ситуация, защото нямам музикално образование, не мога да чета ноти, не мога и да ги пиша съответно, както се сещате. А колко време отнема подготовката за това събитие? Той не знае, бе, човек. Да само ще дойде тук, ще спее нещо. Да. Мисля, че 1 месец вече се подготвя цялата работа, за да може да се влезе в студио и да се изсвират 2 пъти нещата и да излеземе спокойни на сцена на третия път да ги изсвириме и никога повече да го направим. Да. За това вие просто влезте за 10 секунди на redhousestudio.bg и си купете билет. Хората 1 месец се трудят, за да може вие да останете доволни. Така че, кой се пляскаш там отзад по челото? Ало! Човека зад пулта, между другото, сега ще го видим и него, тъй като, знаеш, че ме изненада. Аз знам. Така. За мен не е изненада. Буквално бях тук. Да, вярно. Преди малко я измислихме изненадата. Ти можеш да свириш на китара. Това е 50% от работа. На бас китара, да, на другата китара не е. Как се справяш с китара без всичките и струни? Да, примерно с една струна по-малко. Още по-лесно ми е. Коя е струната? Това е много добре. Може... Да, добре. Интересно. Тоест започваме с това. Да ги махнем интересните неща от началото, да ги... Оставили сме едно интересно и за накрая, с което няма да видиш обаче сега.
това е китара без една струна. Кому е нужна? Точно тая реално не ти трябва. И тъй като идеята е сега да направим една импровизация. 6 песни трябва да свириш. Найс. Супер. Аз мога да я ползвам като тарамбука, нали? Това е окей. Дали не може Цони отзад да я ползва като тарамбука същата тази Сега, китара? като каза Цонио, това е човека зад пулта. Цонио, дай общия план и заповядай, излез на сцената. Хора. На общия план сме, нали, Цонио? Аз не съм много добър китарист. Вземи си едно столче обаче. Така ли? Добре. Само, че трябва някакси да ти дадем микрофон. Да. Или може би да... на какво ще свири Цонио? На тая маса? На масата. Добре. На масата. Аз му боди перкъшън. Да. Айде, Значи- аз се сменям камера. Сега без най-важната струна. Това ли е най-важната струна? За съжаление, да. Чакай сега, виж, разгледай си китарката. Здрасти, на мен също. Това е Цонио. Най-големият му успех в живота е, че е печелил най-недомисленото шоу. Със сигурност най-малкият ми успех. Но назад във времето е имал по-малки успехи, като това, че го бяха приели в Бъркли да учи един от най-добрите музикални колежи, доколкото ми е известно. И цяла кампания, цяла плеяда от известни български музиканти свириха в негова чест, за да му съберат пари. И той наистина отиде и един семестър учи в Бъркли, но явно е опукал парите бързо, защото още на втория семестър се върна. Там съм чул, че белото е скъпо. Така ли е? Нямам представа. Не употребявам, мамо. Отиде като барабанист да свири и наистина е много силен в такъв тип импровизации, боди перкъшън и да, кажи какво си добър също. По принцип свира много да на инструменти, така, те са много като разновидности. Най-много ми харесва и ми допада маримбата. Надявам се някой път хората да имат възможност в Червената къща да слушат концерт за маримба. Освен боди перкъшън и всички други останали неща. Благодаря за поканата. И просто Бъркли не е толкова висока топка, колкото Червената къща и затова намерих дом тук. Да, решихме просто да стартираме този импровизиран подкаст, не с някакъв разговор, а с някаква импровизация и сега не знам, аз тъй като съм тотално скаран с музиката, може би ти ако свириш нещо, а той да се включи или как предлагаш? Някакъв грув на някой от вашите песни, примерно да кажа. Без ми струна. Чакай само да... Абсолютно. Соня, ти на какво ще се включиш? Трябва и да изпея нещо наше ли? Това ли? Няма да работя, ще си пека гъза на плащ. Добре. Браво! Това не го пожелавам и на най-големия ми враг, както казва един приятел. Не, добре беше, как? Супер импровизация. Много по-добре ще е това от остатъка от подкаста, само това ще кажем. Това ли е най-неловкото нещо, което се прави последната една седмица? Чакай само микрофона, трябва да правим. Един вид. Не, имах още един доста неловък. Виж ли? Как би? Ток ли те удари, човек? Яко ток. Майко, какво става? Много добра къща. Да. Бях на едно събитие. Так. Не знам това дали трябва да кажа. Да. Но Евгений Минчев държеше да се ожени мен на 68 октомври. И ме държа за ръката, ето така през пръсти, известно време. Беше много смешно. Звучи като на кантар с това от преди малко. Да. Има ли снимков материал, който да сложим тук? Дано не. Какво е това събитие? Аз много публично държане на ръце. Аз имам снимка с Евгений Минчев. Не, твое. Аз само нямам. Това може да се... Може да го уредиме. Упси. Какъв тип събитие? Нещо? Беше всъщност... Беше рожден ден на музикалния лейбъл Muse. 5 години. И ние, може би това е някаква новина, ние съвсем отскоро сме част от този лейбъл. И бяхме поканени на купона. Свирихме 2 песни измежду всички млади изпълнители. Влязохме и ние, което беше кринч, но иначе беше приятно. И да, Шибани Award просто
се опитвах да си взема уиски от бара и той ме видя и почна да ми говори глупости. Аз почнах да му връщам глупости, защото така правят учтивите хора. И one thing led to another. И така Как беше на сутринта, като се бъде до него? Интересно се. Ами... И Караколев влезе с микрофона. Не е толкова глемърс, колкото си мислиш. Окей. Гледай да завиждаш. Добре, тоест, вие до сега сте били абсолютно независими, сега за първ път сте зависими. Да. Зависими музиканти. Това не е много. Да, продавах. Зависими музиканти. А каква е основната разлика при да се проведете и след? Както Любо ви каза. Ами, не знам, сега ще видим. Първо започваме работа заедно. Така че нямам все още какво да издам дори. А този лейбъл, кои артисти са там? Аз не го знаех, между другото. Ами, най-големият артист при тях е Вирго. И вече доста от младите в момента изгряващи. Буквално имат сигурно над 20 артиста. Може би и повече са. Имат и с разни ютубъри работят и там всичките схеми, дето аз не ги разбирам. Много интересен лейбъл. Да, Вирго, G23 и някакви други хора. Аз мислих, че си е независим Вирго. Да, и аз винаги съм смисъл, че е независим. Прият тревата. Той между другото, да, нищо. Има много голям концерт днес. Така? Да. Наживо пред НДК безплатен концерт. Лудница. Значи, свършваме и отиваме на там. Да. Добре, кой е най-неловкият концерт, на който си бил? На който съм бил или на който съм участвал? На който си участвал. След този сега. Така, да. Ще е този на 17, но освен... На някакви много тъпи места съм бил. Не знам. Ама повечето са били в началото, като сте били, или и сега се случва от време? И сега се случва да попаднем в нещо недообмислено или да отидеме за много пари да свириме на някое тъпо събитие, някакви тъпи хора. Мога да кажа една компания, която при 2 години, примерно, ни извикаха на частно събитие тяхно на остров Анастасия. Остров Анастасия? Да. Пичовете са голяма софтуерна компания, аре няма да ги казвам, защото заплашиха, че ще ме съдат така или иначе. Да, бе. Да, слушай какво става. И отиваме ние Първо трябваше да сме 12 часа на Порт Бургас, което значи, че ние сме тръгнали от тук в 4 часа съм станал. За да станем, да тръгнем и да отидем там, да отидем от Порт Бургас на острова, да си изгубиме всичко и примерно в 3 часа, 4 ние сме абсолютно готови и трябва да започнем в 9:30 да свирим. И това са ни 5 часа, които ние имаме да убиваме там на острова, защото няма как да се върнем до града. Няма къде да се изкъпем. Къпах се в някакъв кенеф, беше уморително. И през цялото това време ние сме на някакъв остров, братле. И ние обичаме да се черпиме на барове, така ще го кажа. И почнахме да си къркаме там в някаква кръчма. И вече наближава момента за концерта. И аз извиках тези HR-ите, които са ни наели реално, за да ги разпитам. Нали, това е вътрешната корпоративна култура. Широко скроени ли са или са по-корпоративно така настроени вътрешно. И тя ме увери, че можем абсолютно да бъдем себе си, можем да говорим глупостите, които говорим по принцип на сцена и ни даде зелена светлина. Въпрос номер 1 имам аз. Тази HR-ка ви беше фенка, нали? Тя ли ви викна там? Сигурно вече не. Да, аз това казах беше. Вече нямам търпение да разбера какво е станало. Ами... почнахме там шоуто, аз почнах да се закачам с публиката, по-наче нещо казах за мъжки цици, което предизвика вече някакви такива погледи от някъде там навътре. От човек с мъжки цици най-вероятно. Най-вероятно шеф на високо ниво с мъжки цици. Да, точно така. Виж как се ориентираш. Да, аз съм бил на И следващото, което казах, примерно на третото парче или четвъртото, се пошегувах с името на компанията. И в името на компанията има думичката СърФ. И аз казах ха-ха-ха, да не е първ. Ха-ха-ха. И си продължихме следващото парче и докато свириме, някакъв гай се засилва към Косио, почва да му крещи, да ръкомаха.
аз се насирам от смях, защото той е с иниери и съответно той не може да чуе каквото и да става. Он му крещи, вика му така, ела ти кажа нещо на ухото, той му вика, не мога. И он идва при мене вече, е мега бесен, направо му излиза пяна от устата и почва да ми крещи. Ама ти си свириш, пееш си и той ти крещи. Свира си някакъв гай с мъжки цици и се опитва да ме свали от сцената буквално. И почна такъв да ме дърпа и казва, ако продължавате така, ще ви сваля от сцената, ще дръпна шалтера, не знам си какво. И аз съм такъв, не мога да осъзная защо изобщо. На мен не ми минава през закъл, защото аз съм попитал специално тези дами, които са отговорни за цялото това събитие. И съм такъв, окей. И буквално човек свършва парчето, така удря последния чинал барабаниста и изгаси тока на цялата сцена и на всичко. И ние сме такива, вие нормални ли сте? Оттам Косо се ядоса, почна да им тегли едни майни, сега си нещата. HR-ката идва и така крещи, как може такива неща? Това е недопустимо. И аз съм такъв, ти, какво ти става? Нали те питах при точно 40 минути. Може ли да говоря глупости? Може, какво искаш сега? И така човек... Платиха ли ви в крайна сметка? Сцената. Ами разправяхме се, имам един такъв чейн с имейли, в които нали, аз се опитвам да защита нашите права, защото в смисъл сумата, с която ни порязаха, е доста голяма. Нали, това е един цял уикенд, който ние сме отделили, отиваме да свириме за тия хора с най-добри намерения. Окей, изпознал съм някаква тъпотия да кажа, ама чак братле да идваш да ме свараш от сцената и да се държиш като на някакъв махленски матч, защото там бил зам кмета на Бургас. Който най-вероятно има мъжки цици, ако трябва да бъдем чести. Сега може да го проверим. И такива и ми пишат после имейли. Толкова артисти са минали през нас. Графа, не знам си кой. Аз съм такъв, бате, ти нормална ли си? Смисъл, какво ми сравняваш графа с мене? Да. Аз съм някакъв панкар там от това, дето е стигнал по някакви неведомни пътища до тука. И съм те питал, може ли? И ти така, в крайна сметка извоювали си хонорара. Половината пари ни платиха. И ни заплашиха със съд. За какво бе? За уронване на престижа на фирмата. За това, че... Пред самата фирма. И те всички са били, къде работим? Не, първо. Чакай, има още. Сега и ние примерно 9:30 трябва да почнем, обаче 10 без 15 приключваме. И отново сме стъкна този шибан остров. С същите тези хора. С всичките там. С всичките 1500 човека от тази фирма. А той е малък остров ли? Аз се представям. Не е малък остров. Мога да се береш спокойно и 6000 човека примерно. Но това ще е тумач. То си има ресторантска част, има и малък амфитеатър, има малка хотелска част, има фар, долу на кей има бар. Не е малък остров. Все неща да се ремонт. Но това е последната част от тази история. На тия пичове им свършва алкохола. И на целият остров няма алкохол. И вече идва ферибота да си ходим и всички са пияни, им се пие още, обаче няма алкохол. Аз точно си бях купил нова кола и съм взел една бутилка уиски да почерпа момчетата. И която идва супер хенди в този момент. И ние с бутилката, единствената бутилка алкохол, се качваме на ферибота и сме такива накрая ще се махнем от този проклет остров. И някакви хора почват да ме гледат, че имам алкохол и почват да са такива, да си сръбна, ще ми сипаш ли малко, някакви такива. И аз съм такъв, само ако кажеш, че тази вашата фирма се казва не както се казва, както аз я нарекох. Искам да го изкрещиш. И човек, този с мъжките цици, и той беше там и толкова искаше да ме хвърли от този ферибот. Така че разбирам, що ни потиха. Аз направих всичко от себе си. Не знам тази история дали беше в формата. Топ история. Това е, предполагам, било и най-покъртителното ви такова корпоративно събитие. Очудващо не. Не? Какво ще ни разкажеш? Дай някакви други неща си. А по сватби свирите? Това е като тия чалга певиците, дето нали, се оплаквали много често как някакви идват и ги дърпат от сцената, искат да им пеят нещо недоволство. Ти тук ме поздрави на корпоративно събитие на Оки 23 на сцената. Не съм очаквал, че нещо такова може да се случи.
Ужас. А това ли според теб е по-лошо или публиката изобщо да не ви слуша? За мен по-лошото беше второто, но Да. така решиха. Много бяха настъпени по малките си опашчици, тези корпоративни пичове. Ужас. Уронихме им престижа жестоко. Не знам дано тази световна корпорация да продължава след това. А ти защо пита това ли е по-лошото или публиката да не ви слуша? Защото аз съм бил понеже аз се занимавам стендъп комедия и като правя шоу, най-лошото е не всъщност на хората да не им хареса, а да не ме слушат изобщо. Защото тогава даже не са ми дали шанс да им се харесам, разбираш? А пък иначе поне знам, че явно нещо и аз съм стъпил на криво или поне съм казал, не трябва. А пък, не знам. А какви неловки ситуации си имал на корпоративни събития, защото ти сега, нали, ги отказваш, май? Да, поради причини. Не, ужасно. Аз, примерно, корпоративно, където има храна, не ходя. Ако хората ядат докато аз правя стендъп, аз не правя стендъп. Просто това ми е номер едно. Но то е вследствие не е точно корпоративно само, ами веднъж се бях озовал на... Един комедиант вика, искаше да правим по 30 минути двамата в едно много яко място в Хасково. Викам, в Хасково не съм правил стендъп, айде да ходим. И се оказа кръчма, в която всички хора, значи точно хората си поръчали и ние почваме, защото те казаха, няма почвате при хората да си поръчат. Всички почват да ядат и не стига, че почват да ядат, докато ни слушат, ами е финала на европейското първенство в футбол. Всички ядат, едно телефонче е така сложили на масичките, гледат европейското и ние сме просто за фон. Много яко. Но най-гадното корпоративно беше на една много известна фирма за гуми. Да не кажа най-известната. И беше в едно като бална зала с тавани 20 метра, направо се едно в... Да, не, много по-зле. И на едни такива коктейлни масички, всички в бални рокли и в костюми. И аз... Ти с тениската къдрав излизаш. Да. И тогава бях още в началото, имах... две шеги, които бяха едната, че съм се насрал, другата беше за едно момиче, ето ме е пребил. Това ми бяха двете шеги и аз излизам и аз трябва да направя тези шеги и другия човек трябва да направи 20 минути. И той излиза и почва да говори, никой не слуша, някакви деца бягат около нас, всички ядат, свири някакъв музикант паралелно някъде си в същата зала. И той просто си тръгна на втората минута и вика, прей колкото време искаш, аз ще си ходя. И аз просто стоях, имам снимка някъде в интернет как стоя. Около мен има балони, които много подбяват пениси, не знам защо. И две деца, момиченца се хванали така за ръцете и бягат около краката ми, докато аз говоря как съм се насрал и други хора в бални рокли ядат. А кой е другият човек? Иван Кирков. Иван Кирков. Да. Това беше може би най-епик фейла. Но има и други, да. Истината е, че нямаме много така култура, как се правят тия неща. В смисъл, решават, че HR-а ще им организира всичко. Пич HR-а не е event manager. Да. В смисъл не става. Те не знаят, ти им кажеш, има ли централно там и те викат, не знам. Ще се обаиме в ресторанта, питаме. Затова се случват тия неща. Всичко е от някакви там броене на жълтиците, да не се дадат там 200 лева за озвучител, да не се дадат 500 лева да ти го организират като хората. И е такива неща. И то накрая става това, някой ти мляска от среща, да му свириш пънк рок и той ти вика, може ли барабаните да не ги включваме в усилватели? Не става, братле. А кой е най-якият концерт, който сте имали? Имали сме доста яки. Един от най-яките, които сме имали, беше първия ни голям. Беше доста отдавна, вече преди сигурно 15 години. July Morning в Бургас, на плажа, където правиха спирита в Бургас, само че гледаше към морето. Към оня остров прокаже. Да! Шивания остров. И имаше над 5000 човека със сигурност. Просто като се качихме на тази сцена, аз се насрах. В смисъл е такова, бяха още уния години, някъде 2010 е било. Някакси огньовете стигаха
до където ти стига погледа. И след това някъде е морето. Яко. И свирихме ние, после Кючек, после Уикеда, после Поморианс. Уикеда на 16. И Ерол през цялото време, аз още не го познах, през цялото време седеше зад мене на сцената, е така, облегнат на сцената и пуши цигари и ме гледаше в ръцете, което много ме бъгваше. Но ето това беше едно от по-яките неща. Още доста такива сме имали по фестивали. Виждаш ли разлика в публиката в различните градове? Имаш ли някакъв град, който ти е най-любимата публика? Защото в стендъпа има много голяма разлика. Със сигурност, да. Да ти кажа, последните години изобщо не ни връзва по другите градове. Аха. София, Пловдив и нещо, някое фестивал, че някъде ако изкочи. Да. Това, прямо с лейбъл би трябвало да се промени? Со-со. Не съм убеден. Какво ви обещаваха там, като промяна? Що се навихте? Да. Нека да разкрият клаузите. Не клаузите, ама... които не трябва да разкриват. Мен ми е интересно по-скоро какъв е бенефита на това да имаш, да си в лейбъл, спрямо това да си независим. Всъщност нашия договор е продуцентски, така че те нямат не е менеджерски, не е букинг. Ага. Чисто продуцентски, така че с тях ще правим музика, клипове и ще ги разпространяваме. След това ще видим, ако пък да има нужда от цялостен менеджмент. За момента е окей. Аз може би имам предположение във връзка с един отказ от едно ваше интервю, което сте дали преди 10 години. В името на славата и парите ли правите музика или е нещо друго? Ние нищо не правим за слава и за пари. Даже сме навътре. Доста сериозно. С колко? Ако ги сумираме от последните 5 години, са много пари. Също много хора си мислят, че сме мамини синчета, но не е вярно. Ние наистина бачкаме супер много. И единственото ни свободно време отива за да правим музика и в някакъв момент е малко тъпо, обаче накрая като виж усмивките на хората и всичко си заслужава. Дум. Братле, аз още нямам брада тук, смисъл. Това е, не знам, качено е преди 10 години, а кога е снимано, може и да е снимано. Преди повече. Това видео е 2011, ако не се лъжа. Така че някакъв там. Да. Как се промениха нещата от тогава? Какво е по-различно във вашата група? Много неща се промениха. Самите ние пораснахме много и като хора, и като музиканти. И средата тук цялостно се промени. Културната среда им преди тя, че всичко е да се има от shit, както се вижда. Какво? Набутахте ли се с още пари? Винаги. Не, в интерес на истината почнахме да поизкарваме някакви пари, които не са, може да се живее само от това, но почнахме да усещаме горе-долу как трябва да се движи. В смисъл, тогава свирихме за жълти стотинки. Тогава идеята ни беше да стигнем до възможно най-много хора. Това е още преди втория ни албум. Тогава имахме един албум, който го издавахме в 100 бройки и ги продавахме на приятели и това беше. Или повече бяха. Даже не помня. Така че от тогава до сега това са 15 години разлика. Много неща са се променили. Продължавате ли сега да вкарвате цялото си свободно време в музиката? И да, и не. Примерно аз свира в още 2 банди, Косио не свири в други банди. Той има дете, сега второ му се роди при една седмица, така че вече всеки си е поел някакъв негов път. Работиме 9 to 5, тогава бяхме бармани, общо взето имахме много по-различен живот. Да, то не остава много време, което да вкараш всъщност в музика. Забравихме просто да кажем, че има и още една изненада, освен на импровизацията ти. И това е, питахме някакви хора на улицата, някакви неща за OG20. Изненада на 2 нива. Аз не знам точно какво става, кое е второто ниво. Но разкажи за първото, че има изненада. Има изненада, това е първото ниво.
Изненадан си, и ние още не сме разбрали каква е точно изненадата, но питаме някакви хора на улицата, някакви неща за Оги 23 и сега ето тук ще видите какво е излязло от цялата работа. Ма кажи, кой прави това? Нашия специален репортер. Невероятен репортер Тони Тонев. Той е нашия на терен човек. А второто ниво на изненадата е, че понеже поканата беше малко в последния момент, още не сме снимали въпроса и ти не можеш да видиш. Да. Утре ще ги снимаме, но вече са монтирани ето тук. Хората Дами и ще могат да ги господа, знам, че сте вкъщи, но дигнете шум, това са уникални идиоти. Просто са прекрасни. Ама си изненадан, нали? Три даже. Ето ти китара без една струна, ето ти видео за тебе, което не сме заснели. Топа. Жалко, че няма може да реагираш на анкетата, но готино ще. Ако това не е най-великият музикален подкаст, не знам кое е. Може би най-великият подкаст изобщо. Да. Аз съм Тони Тонев. Днес ще говоря с случайни минувачи на София за българската група Оги 23. За тези от вас, които не са запознати с тях, те са славят с весели, непринудени текстове в жанра пънк-поп. По най-различни сведения, това най-вероятно е музиката, която са слушали предците ни, родени през 80-те. Специално за подкаста с Оги 23 успяхме ексклюзивно днес да съберем на едно място всички фенове на Оги 23, които не са родени в София. Да. И освен това успяхме да съберем на едно място и всички фенки на Оги 23, които по време на пубертета са се разбирали добре с родителите си. Друго нещо характерно за феновете на Оги 23 е, че в 8 клас започват да наричат родителите си по име, а след това, като станат на 30, пак започват да ги наричат мамо и тате. И примерно казват неща от сорта на мамо, тате, ще може да остана във вас да живея още 1-2 години, докато се стъпя на краката. Много хора казват, че песните на Оги 23 имат доста импровизационен характер, но аз ви уверявам, че те нарочно са направени да звучат така. Новини от деня. Групата Оги 23 бе избрана за 10-ти пореден път за най-добра група с думата Оги в името. Не пропускайте този епизод на подкаста, в който ще разберете отговорите на интересни въпроси, като откъде всъщност идва името на групата Оги 23. Мен, ако ме питате, на мен ми звучи малко измислено. Твоята работа от 9 to 5, можеш ли да разкажеш за нея? Не знам колко хора знаят всъщност, че ти си на много креативна позиция. Аз съм креатив директор в една от най-големите агенции, Hits Group. И е доста челенджинг и ако имаш капацитета умствено и ментално, е доста приятна работа. Правим рекламни кампании за най-големите брандове в световен мащаб, нали, тук локално, така че... Издикателно работят. Така? Да. Вече не, но... Вече не. Там си е динамична средата, работиме с разни други, с много, много брандове работиме всъщност. И е яко е, не знам какво ви кажа. Да. То много странно как всъщност много артисти са в тази среда. И... На рекламите? Да, ама супер много артисти. Колко по-много? Ами този от Григовор също е на такава позиция. Ендо се занимава с дизайн. Петър Ещимов на Червения микрофон, той е креативен директор на друга по-голяма компания. Суло също знам, че е работил в рекламна агенция. Може би още работи, не знам. То просто явно тази креативност се избива се от някакви места и... Ами просто средата е така, че попадат много артистични хора там. И почти всички са с някакъв бекграунд. Или музикант, или комедиант, или ще пише, или ще рисуват, или ще снимат неща. Така че се събираме някаква общост от хора, които се интересуват от култура. И това прави средата много приятна и
много се забавляваме, защото работата ни е да седим в една стая, си говорим глупости, докато не измислиме нещо умно. В крайна сметка, най-грубо казано, това е едно от основните неща, които правим. А от колко време се занимаваш с това и какъв е пътя да станеш креативен директор? Защото това май е най-високата позиция в тази сфера, или? Почти да. Вече, ако минеш към си позициите. Аз това учих. Взето, като завърших училище, първо влязох в техническия университет и там си казах, фак no, не ми се занимава с математика и физика цял живот. И напуснах и видях, че рекламата е нещо, което може да се учи, да се занимаваш и влязох в Нов български. Там не завърших. Някакви дълги години не се занимавах с това. И в един момент, вече като ми писна от барманството, почнах да си търся работа. Беше доста трудно преди вече 10 години, малко повече се занимавам. Беше много трудно преди. В момента службата за кадри е толкова голяма, че по някой път такива грешки правиме да вземем някой, който успява някакси да мина между капките и после се оказва, че той не може запетаите да слага, не знае пълен кратък член и такива неща. И така че труд и постоянство и много е важно да попаднеш в правилната агенция с правилните хора, с които да кликнеш и да можеш да черпиш от тях опит. А има ли момент, в който това ти е по-интересно от музиката или няма как да стане? Двете някак си успяват взаимно да се изключат по най-добрия начин. И ще ти кажа как, понеже рекламата е много обсесивна работа и примерно можеш да седиш една седмица, 2 седмици, 3 седмици с един същ екип всеки ден по няколко часа, за да се опитвате да измислите нещо гениално. И това става като обсесия и много често ми се е случвало да се прибера след работа и да не мога да изключа. И когато обаче отида да свира, моментално успявам да изключа. Просто минавам от едното състояние в другото и край. А смяташ ли, че примерно сега, понеже нали, каза и за при другите как стоят нещата в личен план, застрашено ли е бъдещето на Оги 23? Не мисля. Това е някакъв шанс, който ние цял живот сме се надявали нещо такова да изпадне. И още повече, че сега сме в такава възраст, в която нямаме времевия ресурс да се занимаваме толкова много с музика, както тези сладки младежки кадри. Така че за нас сега това изглежда, че ще работи. И се надявам, че наистина ще можем да го съчетаваме с работните ни ангажименти, но в крайна сметка и двамата с Коши работиме такава работа, че тя е тясно свързана с музиката. И ако имаш един мениджър над тебе, който е наясно с това, той няма да дойде да ти каже, пич, не мога да ходиш на участие, не мога да ходиш на интервюта, защото това е много, много лесно те мотивира да си вършиш другата работа. И понеже аз съм в подобна позиция, също така не можеш пък и да отделяш достатъчно време на музиката, за да се разрасне пък в нещо, защото се е от 9 до 5 работа, колкото и да е разбиращ менеджерът ти. В крайна сметка и креативност отива там вместо в музиката, време отива там вместо в музиката. Обмисляли сте вариант просто да продължите само с музиката или то няма как да стане? Много ме съмнява да е достатъчно рентабилно за достатъчно дълго време, че да може да си живееме само от музика. Аз свира в 3 банди, мога ти кажа, че... Да. В смисъл времето ми стига, окей съм... Така съм ги разграничил нещата, че мога да кажа, пичове, тук сега 3 месеца ще правя албум Соги 23 и няма се занимавам с нищо друго. А ще правиш ли 3 месеца албум Соги 23? Доста е вероятно. О. Както тази година направих с другата ми банда последно повикване. За месец и половина направихме албум, отидохме в Залцбург, записахме го и си продължих в живота. То последният ви албум беше 24-та, нали? 23-та май. Трета. А що в Залцбург сте го записали? Няма ли добри студия в България? Там бандата работи с един много як музикален продуцент, който Свилен Ангелов. Той е преподавател в Моцартелма. За тези, които не знаят, Моцартелма е горе-долу най-високата топка в света на музиката, където мога да попаднеш. И това е нашия музикален продуцент и ние искаме да работим с него, затова отиваме в Залцбург.
Тази година бяхме за сумарно 10 дни. Едните отиват, другите си тръгват, записва се и албума на последно повикване, който се казва 2, защото как да се казва иначе, просто няма еквивалент с всичко, което се записва и се прави тук. Просто хората там имат много по-различен поглед и ноу-хау и процеса изначално е много по-различно от това, което се прави на повечето места тук. А кефш ли се сега на такива млади банди или млади изпълнители? Слушаш ли ги всъщност сега тези, които пробиват в България? Ами гледам да попреслушвам някакви неща и се кефа, да. Имаш ли някакви такива, които се кълнеш, всеки трябва да ги слуша, да ги гледа? Царплъх 100% Царплъх е нещото, което тази година най-силно ме хитна. Шаут-аут за тях, наистина са много яки. Трябва да ги слушате. Това за последните 2 седмици е втория човек, който ми го казва. Другия беше... Аз за първ път чувам за Царплъх. Антония. Окей. Режисьорката. Да. Интересно. Да. Добре. Ще преслушавам. Пак ли същия стил като вас, панк-рок? Не, там е... Не мога... Ню метал, пост-ню метал, някакси... Изградили си техен стил. Малко е Linkin Park среща 21 Pilots. Окей. Но на български е много, много приятно направено, много е пипнато. Много е... А те са нова група или... Те са нова група от млади хора? От така вече хора, които са хора с опит. Основната фигура там е Коста Коларов, който беше от Blood Rush. Blood Rush е така вече стара банда. Така че check it out, Царплъх са нещо много яко. Трудно ли се прави колаб между две банди? Предполагам, че не е много лесно. Примерно, вие с Царплъх. OG23 срещу Царплъх. Ние сме много, много различни. При тях е дарк метал положението. Ние с Коста сме свирили известно време в една обща банда, която за момента on hold, така че има други пътища, не е нужно да смесваме двете неща. По принцип банда с банда не е някакси най-приятното. Аз май даже не съм чувал банда с банда. Те са... По-скоро някой може да дойде, нали, като гост вокал в едната банда и е такива неща по-скоро се правят. Да. Аз на рекламите щях да те върна, че на мен ми е интересно. Има ли някакви популярни такива кампании, дето са ставали вайрал по телевизията или някъде другаде, които вие сте ги правили? Можеш ли да изброиш някой? Последното по-голямо, което излезе от нас е миналата година рекламата на Икеа с песничката Тази вечер е специална. Канят ме на 100 неща. Как се прави една така реклама? Колко време отнема и колко хора участват? От начало до край тази вечер е специална, мисля, че трябва да се казва. Която от ще начало до край сигурно пак има няколко месеца, тъй като то е минава се рекламен конкурс, минава се пич, 3, 4, 5 агенции пичват идеи на клиента, клиента избира. В случая ние бяхме с по-добрата идея или тази, която повече се харесала на клиента. И след това се минава вече в продъкшн. Този е от Inside Joke. Този? Да. Доналд. Добре, пуска пералня. Музиката, така основната композиция в офиса измислихме. След това вече работихме с различни хора да се обогати. Накрая гласа е Дичо, китарата записа неговия китарист, наш приятел Чери и накрая цялото нещо отиде при Роби Николов да го довърши. Така, че твоята роля в процеса каква е? Да одобриш финалния проект или да насочваш всички? Специално в този проект по-скоро съм работил над песента до някаква степен, но там е много голям екип. Аз работех над други неща в това време, така да кажа. Но понеже ме пита за нещо по-голямо, по-вайрал, това е едно от нещата.
Иначе ние правим доста диджитал. Самия продъкшън на такъв тип реклама, то имаше супер много локации, сякаш хора, колко време. Мисля, че 2 или 3 дни снимаха. И стигаме до най-любопитния въпрос. Долу-горе в цифри, колко цифри струва е бюджета на една такава реклама? Това не знам дали мога да коментирам, често казано. И също така, като творчески директор, моята роля горе-долу свършва до там вече, като отидат да се разправят за парите. Да. Аз си бия шути. Според те колко струва една такава реклама? 100 бона има ли? Малко по-малко от 100 бона. Защото знам горе-долу... Аз за 50 съм чул. Не, за 50. Знам какво може да излезе точно. 15-20 секунди, тая една минута. Да, аз според мен това за времето. 100 бона тая реклама. Чакай да видим как реагира. Може. Аз ще кажа 80-85, нещо такова. Така си мисля. Според мен си чуква 100 бона, ама... Не знам, може. Аз наистина не знам точната цифра, така че... Какво мислиш за телевизионните реклами срещу дигиталните реклами в интернет? Кое е по-ефективно според те? Ами, аз като един... нали в мен живеят двама човека. Живее Панкара и живеят всички останали. Но отдавна вярвам, че ще дойде шифта диджитала да има превес на телевизията и мисля, че вече се наблюдава този шифт, когато говорим за по-младите. Не можеш да говориш на Gen Z през телевизия, просто е наивно. В момента разработваме точно един такъв проблем, се опитваме да оправим за наш клиент. Виж, за това не се бях сетил, че всъщност наистина рекламите, ако искаш да достигнеш до младите, трябва да ги пускаш там, където гледат. Зависи колко са млади, защото пък ако са много млади, трябва да стигнеш до техните първо. Ти на под 18 не можеш да рекламираш. Да, ама можеш на техните да рекламираш 30, примерно 35 е май най-желаната категория. Ами в момента което са между Gen Z-тата и вече най-ранните милениали. Но точно такъв проблем имаме сега. Това е мой клиент любим. Получиха глобален клип. Много често се случва да имат глобален клип и да трябва да ползват него, да не могат да снимат тук нещо локално. И ние го виждаме и им казваме, пичове, този клип няма да работи тук, той, нали, без да съм расист, той са едни черни в AOA, в някакви меншани, в някакви неща. Не става, не работи. Обаче те са задължени, нали, на корпоративно ниво, централно. Трябва това да правят. И го правят 2 месеца и виждат, че резултатите им са мега зле. И с такива пичове, спасявайте ни. Сега им разработваме изцяло дигитална кампания, която да е много добре таргетирана. Тоест, ние сегментираме на милениалите, ще говориме такива смешки, на другите ще говорим такива смешки, едните ще ги намериме в тия канали, другите повече в тия канали и реално то на Production Value излиза малко по-малко от телевизия, въпреки че вече не може да правиш разлика между чисто като quality на Production за телевизия и за диджитал, защото пак казвам, все повечето хора консумират такава информация само диджитал. Така че за да си relevant digital, пак трябва да... То в телевизията изобщо как следиш резултатите от една реклама? Не може да следиш. В смисъл от печалбите. Може ли? Следят се различни фактори, нали? Все пак има медийни агенции. Имат, те са много субективни там. Той е като някаква представителна извадка, нали? Рейтингите имам предвид на телевизиите са определен брой устройства в определен брой семейства, сложени на някакъв принцип, дето общо взето двете или там колко агенции са, които го мерят това, само те знаят на какъв принцип и колко устройства са и винаги едните са близки до BTV, другите до Нова. Аз мисля, че това е устарял метод за измерване. Така беше преди 10 години, примерно. Обаче с навлизането на тия устройства, на които може да превърташ и може да правиш каквото си искаш, би трябвало да има по-модерен и ефективен начин за измерване.
Еми, И рейтингите... със сигурност имат, както има в тубата, skip through, bounce rate и такива неща. Поне така си мисля, не съм толкова запознат, но най-лесно се мери накрая, като теглиш чертата и видиш колко си продал. Да, защото аз, понеже не спряхме да рекламираме за Decathlon по телевизия, защото не можеш да го измериш. Реално. Можеш само продажби да измериш. И се вижда, че по телевизията е много по-успешно. Особено тия големите... По телевизията? Да. Диджитал е по-успешно. Не, по телевизията е много по-успешно все още. За вас? За такива брандове като IKEA със сигурност. Да, просто защото... Тази реклама за IKEA много добре сработи. Просто там нали, ако те гледат рекламата по телевизията, ти там се съревноваваш с други 10 реклами в тази реклама пауза. Пък като влезеш в диджитал света, от всякъде всичко те залива. Кой колко бюджет е налял. Малко е като имидж такъв. Ако Ими имаш много това, пари, да. трябва да си по телевизията. Има го и това, да. Има го и това. Но още се гледа много. Аз даже бях слушал някакъв подкаст, бяха задали подобен въпрос като твоя и казаха, че всъщност в момента чак сега телевизията изостава спрямо диджитал и то в Америка и то за конкретни неща. Да. Нали, да. не е... То най-малкото елементарно, ако ти гледаш телевизия с вашите, до рекламата ще си гледаш телефона. Да. Където аз пак мога да те отстрелвам, ако искам нещо ти продам. Нали. Просто то става вече някакво неизмеримо море от формати, таргети. Можеш супер прецизно да таргетираш хората в диджитал. И това вече води до безкрайна работа за такива агенции, като за всякакви агенции. Независимо дали с големите брандове ще работиш или ще продаш локална марка обувки. Разкажи малко за повода всъщност да те поканим. То е тези концерти, които аз също много се надявам, че ще станат изключително добре. И много се радвам, че вие трябваше да сте първите, ама понеже изместихме един път заради декора, който се забави, изместихме датата на стартиране, но сега реално ще сте втората група, която ще участва в това и се радвам, защото вие подхождате така доста сериозно. Ти изброи в началото, че сте 10 души, тотално различен екип. Навихте се, защото нашия общ познат Веско, който е работил в Monte Music, вие е доста добър приятел и участвал в голяма част от вашите така най-хитови песни. Но пък и самия формат, нали, идеята е да копираме Tiny Desk, ама по българен вариант. Някакво да се лъжем. Можеш ли да разкажеш какво ти харесва в този формат и защо? Усещате ли го като предизвикателство? Защото от разговорите тук последните седмици по-голяма част от музикантите сякаш са запознати и всички казват, много яко, но искаме да има нещо такова в България. Но, примерно, обикновените хора, голяма част от тях не знаят, може би, за формата. Какво ти харесва на тебе в този формат? Интересното в този формат е, че това са артисти, които няма как да ги видиш в такъв интимен концерт. Това е най-общото. Нали? Тук качват най-големите световни звезди и вече някои по-малки, но цялата музика се преработва в по-специален формат и е, пак казвам, доста по-интимно. Много малко са бандите, които излизат така, както излизат на големите лайфове. И това дава друг облик. Допускате много по-близко до този артист. Чисто музикално пък си става само по себе си, как да кажа, като формат. Той излиза от него музика, която няма къде друга да я чуеш. Тоест, аранжиментите са специално направени за там и ги няма другаде. Тия хора няма да отидат това да го изсвират никъде другаде. Те са малко става като MTV Icons Nirvana, големия концерт, който, нали, е един от най-легендарните концерти ever. То общо взето е това нещо, само че взето и е сложено зад този Tiny Desk. И общо взето едно яко, че успяват да го правят толкова години и успяват да навиват с най-големите звезди да го правят. И това ти дава вече
аз много често влизам и си гледам какво има и си пускам някои от любимите ми неща и то после си ми пуска и други, така че то създадоха някаква много интересна, уникална платформа, което за нас тук би било мега яко да имаме нещо такова. И даже с Веско и с един приятел си говорихме миналата седмица, бяхме заедно, някъде пиехме. И той свири с една от големите ни естрадни звезди. Сега някак казвам тук, не знам колко е окей да казваш и да не казваш, но го питахме. Мислиш ли, че тази прима на българската естрада ще се навие? И той каза никакъв шанс. Директно. Сеща така, че за да стигнете до там, трябва да извървите някакъв път, за да стигне до тия, нали, вече И какво мисля, че Лили Иванова не би се навила? Не съм казал Лили Иванова. А каза ли защо? Защото е голяма естрадна звезда. Не помня, бях пиян. Не, със сигурност знам, че по-младите, които се по-младите като мене и съвсем младите, които се интересуват от музика и изкуство, са запознати с Tiny Desk Concerts и те първа има какво да се развива в тази посока. Аз затова смятам, че вашето присъствие в началото е доста важно, защото вие като покажете каква трябва да е идеята на цялото това нещо, да мислиш как да направиш собствените си песни по-различно и да го приемеш като някакъв вид предизвикателство. След това ще дигнете така летвата и тия след вас ще се надъхат и те малко да... Надявам се. Ама ще видим. Надявам се. То си е уникална възможност, според мен, и за всеки един артист да предизвика себе си, да направи нещо различно. Ето, аз никога не съм стоял на сцена с 10 човека. Абсолютно огромна чест е за мен, че наша музика изобщо ще бъде свирена от толкова много хора и ще звучи по някакъв такъв нов, нечуван начин. И ще остане в историята на българската музикална индустрия. Доста е яко това. Да. Защото те като стане мега популярен формата и после ще цъкат опцията в YouTube да покажат най-старите видеа и реално вие ще сте най-отгоре. Ние сме най-стари. Така, а затова вие влезте на redhousestudio.bg и си купете билет, защото ще бъде феноменално. Може да го изрежем сега това и да го пуснем в телевизията. Да, само 500 000 лева бюджет и го пускаме. И сме там. Много горе. Аз имам въпрос, как се изобщо много добре. Попаднахте в една среда с Wash MC, с Top Stoppers и с останалите? Вие се познавате в реалния живот и така се намерихте или? Беше абсолютно целенасочено. Там 2010-2011 искахме да имаме парче с рапър. И всъщност работихме в едно заведение с Косио, което отдавна го няма. Казваше се Радио кафе, долу под моста на Влюбените. И там пък едното момиче ходеше с Фил. Фил до Top Stoppers и така лека по лека се запознахме. Шурбаджанащина. Абсолютно. Да, на чист български. И така и си кликнахме, защото в крайна сметка сме горе-долу една порода хора. И се намерихме и сме приятели след всичките тия години. Да, вие продължавате даже да правите песни заедно. Да. Може би най-баналният въпрос не зададохме, който всъщност и ние не знаем отговора. Да. Ама аз преди това имам още един въпрос. Добре, той ChatGPT има, аз сега ги погледнах да видя какво е питал. Наистина ми е интересно за сега, примерно като попаднахте в този лейбъл, възможно ли е да има песен с Вирго? Харесва ми, че започна с наистина ми е интересно. Да, защото ChatGPT не знам дали знае на теб какво ти е интересно. Това вече наистина ти е интересно. Не знам как е отговоря на този въпрос. Бихте ли? Бихме, що не. Ние с всякакви хора бихме работили. Това вече много зависи от това, като седнем в една стая, дали би имало химия. А с чалга не индустрията? Бих, честно казвам. При малко каза всякакви хора. Добре. Излагах.
Но Може това и- хора ли са? бе? Там Чете ли може го да това? има химия. Чете ли го това тази, дето казва, аре хора, 500 грама не са чак половин кило. Да. Худ ли си, бе? Някакъв страшен. Между другото, вчера гледах в предаването на Сашо Диков, най-доброто, че Диона има нови чатове, нов скандал с някакъв общински съветник О, от, не. от Русе, който май е бил адвокат там по уния дела за Норофена. Как му искала някакви пари за клип и така нататък, но той се включи в предаването и каза, че това са Че му е фалшиви чиста работа. чатове от Viber. Разбрах, да. Пак ли има наркотици замесени, освен Норофена или? Не. Има малко като любовна история и той да й дава пари за клипове, някакви такива работи, но той каза, че Тя е какво фейк. му дава? Явно себе си. отговаряйки Да, имаше добре, благодаря ти, Любовче, но не знам дали е вярно или не. Не, наред. Диона- Казал, че не е вярно. Той казва, че не е значи не е вярно. вярно. Диона е отказала да коментира. Това е. Тя се нагърмява. Горката Диона така оклепаха по тя така М. добро За момиче. пореден път. Да. Помня доброто старо време, дето се обари в нашия подкаст. Да, тогава стартирахме нашата рубрика Верно. Highlight. Може пак да извънеш. Мислих си го, ама викам, айде, няма нужда. Да, се върнем към ключовия Оги въпрос. 23, Да. що Оги 23? Не се ли говорят такива неща? Отговаряли, знам. Не, толкова много пъти, толкова много глупости съм казвал за това. То не е А казвали ли интересно, сте брат. някога истината? Да. Само веднъж и никой не знае къде. Значи, нали? дай така да го направим. 2 лъжи, една истина и ние да познаем. Не, дай ми следващия въпрос. Окей. Защо 23? Чат GPT е сложил за личната страна. Има ли момент, в който личната си мислил да се откажеш от музиката? Аз го имам този въпрос. Вау! Но не през чат Ево. GPT, а през истинския Оги, Да. който ви е фен. Вие имате въпрос от Много Тоги. голям. После няколко, да. Окей. Мислил ли си? Да, бе, винаги. Винаги. Чакай малко. Имам преди, че... Да, да не преди 17 октомври. Имам преди, че когато на човек му се събере много, или поне при мен е така, но искам да фърва всичко и да ходя да живея на село. Случва ми се, така че нещо нормално е. 20 години не сме го направили, никой не се е отказал, така че... Може сега да е най-правилният момент. Да, обаче договорът е подписан. Не, знаеш защо го казах? Защото може да маркетираме това с... Че ще е последно. Да, Ще е последно. Окей, да. че е последното. Има един много ме кефи изпълнител, Оливър Три. Той последно... Винаги казва, последния ми концерт, последния ми албум, последната ми песен. Така че може да го почнем и така. Може би сте. Добре. Разкажи защо Оги има въпрос към Оги 23. Ами защото той ви е голям фен. Той между другото е организатора на Soulfar, където сте свирили. Окей, да. И аз му викам, така и така си много голям фен на Оги 23. Какви биха били въпросите, които ти ще зададеш, ако си водеш на този подкаст? И той, няма проблеми. И един такъв час за въпроси. Първият въпрос на Оги към Оги 23. Тоест още час и половина и свършваме. Не, само ключовите неща ще... Ти си, това са сортираните. Да, бе. Ево. Какво мислиш за старите ви песни и дали ти идва да ги промениш? Някой от тях поне. Чакай ги променям, не, по-скоро... Няма ли неща, които те дразнят? Те така връщаш се назад? Има доста тъпи неща. Не знам, не бих ги променял. Ще му кажа, че добре минал този въпрос. Не, примерно, има са неща, които той знам защо ме пита. Там, като бяхме на Софари, трябваше да изсвириме почивка с песента и там втория куплет е... Все едно съм бил на 13, като съм го писал, не на 20. И се говори за цици, за бикини, за маслини, за такива глупости. Малко ме е срам това вече да го пея, но още не съм го пренаписал. Това не е от Оги. Вашите гордеят ли с творчеството си? Да. Майка ми се кефи. Фенка? Да, баба ми много се гордее. На баба ми телефон звъни с наша песен. Доста яко. С коя?
с Чернова, с Дичо. А дават ли ти идеи? Така, това може да подобриш, рекламирай се повече. Ами преди ми даваха идеи, тип спри да се опитваш да свириш на китара, учи по история. Сега вече гледат от друга перспектива. А какво биха мислили, ако просто се откажеш от работата си и продължиш с музиката само? Биха ли те поощрили според те? от него? Може да. Едва ли. Не знам. Случвало се до сега, мисля, че един път. Може това да е подаването ти на молба към Хъц? Хъц. Това беше последния ми работен ден. Байзърс. Един месец ме ще трябва, ама да. И другия въпрос е, ето виж, той мисли за вас. Кое е най-важното нещо, което феновете могат да направят, за да ви подкрепят, освен да идват на концерти? Защото това е ясно. Hit that share button. Да заребят. А сега, примерно, понеже в един друг подкаст го чух този въпрос, дали публиката ви израства с вас. Сега какъв е средностатистическия слушател на OG 23? Мъже ли ви слушат повече, жени ли ви слушат? Предполагам жени. Има някакво израстване. В смисъл, вече идват и хора с по 2 деца, но продължават да идват и тинейджери. Така че so-so. Някакси успяваме да продължаваме да сме интересни на младите, което мен много ме радва. Ходят по сватби вече да пеят. Кръщенета, прощапълници. На Защото... погребение още не сме свирили, аз малко искам, но да видим. Това ще е много яко. Ако някой умре, да пише. Иска OG 23. Аз, което съм забелязал от хората, които се определят като най-големия ви фен, винаги са алтернативни хора. Такива, които ще видиш в такова, примерно, малко кафене, където никой не ходи, ама те ходят заради нещо специфично. Такива малко странни хора. И винаги дезорганизирани хора също. Да, буквално. Какво намекваш сега? Какво искаш? Не знам. Нищо конкретно. Просто искам да... на 17 ще е интересно какъв ще е. Тогава ще направим средностатистическия профил на човек, който слуша OG 23. Аз залагам на 80% жени. Което може да надъха мъжете да скупят билет. По принцип, да, мене даже ме пита едно момиче за билет. И мене едно момиче ме пита. Ма безплатно. Викам, купи си. Да, няма безплатни неща. Ало! Не. Трябва ли да си призная, че написах в чат GPT какво е пънк рок холидей, защото с така тениска, викам, чакай да видим сега какво става. Той с тази тениска. Има ли някакво специално послание или просто не я хвана преди да излезеш? Беше. Иначе това е най-големия пънк-рок фестивал в Европа. И... Словения? Шаут-аут за ChatGPT. Имах това лято възможността да го посетя и беше много яко. И така, една така тениска ти носи хубав спомен, хубава енергия. Зареждате по някакъв начин. А имаш ли музикална мечта? Защото, примерно... Да убием коня. Възможно ли е за реализация така мечта да свирите там? Не е невъзможно. Просто ние свирим и пеем на български и винаги така сме били, което мисля, че малко го ограничава. Въпреки, че словенски е доста близък до нашия език. Да се оправят в крайна сметка. Платили са си билет? Да, ще напишем и субтитри на шлокавица и ще стане. А имате ли голяма музикална мечта като група? Цел? Не си го правите за кеф и това. Кажа, ние някакси повечето неща, които сме искали, сме ги постигнали. Сега за такъв кеф го правим, че... Просто мен това, което ме притеснява, защо те питам. Защото казваш, че нямате мечта. Казваш, че работите 9 to 5 всички. Че все по-малко време ти остава. Не, добре. Ти си вървиш обаче към това, че е последния концерт. Нали знаеш, че ако аз умра, няма как да си свира на собственото погребение. Така, това ли ти е финалната цел? Това ти е музикалната мечта. Това ли?
Не, че нямаме мечти, но не е някакси както преди. Смисъл, всякакво трябва да кажа, да топнем всички чартове в България. Съвсем е тая. Мечтата е да правим хубава качествена музика, в която да ставаме все по-добри. И ако това се харесва на хората, това само може да ме радва. Но в крайна сметка всеки си има някаква различна философия за музиката. Всеки я приема, усеща по различен начин и я реализира по различен начин. И за мен най-важното е аз да си я харесвам достатъчно, че да може да излезе към света. Ако го има това, тогава всеки един артист, който го има това, той е успял. Защото това е себеизразяване, не е... Да гониш гледане. Да, мюзик бизнеса нека си е там, нали? То няма как едното без другото. Но тук мисля аз. Втори епизод в този канал и втори път някой музикант идва. Явно, че ще продължи тая традиция. Може би трябва Може да си музикален измислим. подкаст. Соня ме набива такъв. Дой да направим един музикален подкаст. Няма, вече имаме един Соня Соня. Да, ние може да те караме да свириш просто от време ще- на време на чиния или на маса. Но това, което ще да кажа, може би трябва да си измислим въпрос като на Мондио. Ако беше Господ, какво ще да кажеш на себе си? Ние, примерно, повод от този разговор, ако умреш, коя твоя песен би искал да звучи на погребението ти? Как Окей. ти звучи? На Добре, теб как ти звучи като Моя ли трябва да е? Ето затова този подкаст е велик. Да. Не си длъжен да отговаряш на този. Не си Да, длъжен мисля да отговаряш си на дали да е този сериозен въпрос. отговор или да е смешен Не, отговор. мисля, че... Но все пак всъщност Може би нека пиянски бус. пиянски бус. Да, няма да... Дали ще имаме Всъщност не знам копирайт, дали ще. ако я пуснем? Между Ако другото, я намериш. Може би в Basecamp. в вашите... Не Basecamp. Bandcamp. Без Коя? кемпа друго. Bandcamp. Не пиянски бус. Не, пиянски бус. Не, просто в... Не знам не дали в я YouTube. има. в нета. Какво обърках пак, бе, човек? И напиши в Google OG23 пиянски В бус. YouTube я няма. Той вече води музикален подкаст за разлика Къдре вие от го теб. води, аз съм ко-водещ. Аз Може съм да коч. сменим заглавието на подкаста да е първия музикален подкаст. Ай, Няма го. стига, Най-великият музикален подкаст. Ами ще трябва първо да я пратиш на някого тая песен, защото я няма в интернет А чакай, пространството. тя Пулс ли се казва? Как? Ами защото написах Не, Оги Пулс е 23 албум. пиянски блуз и ми излиза... Може би няма. Виждам, Как? Което Да, ще е няма, проблем бе, на човек. погребението. Представи си, умираш и казал си, заявил си тук, че искаш пиянски бус. Как да я намерим? ще трябва някой да го изсвири. Има няколко човека, Които я знаят. Да. Соня, Мале, знаеш ли? това ще се вкараме в едни хамалоги. Ти знаеш пиянски бус? Цоню. Добре. Айде, ако окей. знаеш, ще Не водиш знам този къде подкаст. отиват нещата, но... Не се смеши, ма музикален подкаст. Той това го държи. Споко ще го направим. Само още няколко епизода зад пулта и го почваме. Ами Добре тогава. Ами добре тогава. Искаш ли още една импровизация да направим за финал? О, не, моля не. Поне да имаше 6 струна. Какво? Искаш да махнем още една, да видим как вдига ще... ръка там от този. Да. Не. Добър опит да Повтори превземеш въпрос. този музикален въпрос, подкаст, ще който върнем ние след двамата с Любо Жечев имаме, с своя въпрос, който удари в нищото. Дали е искал да все пак да има някакво музикално образование и тишината, която последва след това и кратки не. отговор не. Браво. Браво, Цонио, дързай и ще стигнеш до водеща някога. Браво. Сигурно ще стане. Ще стане. Еми, добре. Еми, това е освен. Това е май, да. Това ли Ти е? си водещия, така Еми, че... казвам това. Може ние двамата да направим импровизация. Аз ще съм на китарата Не. и ти ще си на това, дето прави Цони. Ами добре. Значи това елате на 17 октомври в Червената къща да гледате Оги 23, но трябва да си вземете билет онлайн, защото на място може да няма. Може даже вече да са изчерпани билетите, така че просто влезте последния концерт на Оги 23. Да.
последния ни концерт тук. Чухте го в този музикален подкаст първо. Ай, чао! Байзърс!